Здравейте, днес е 8 март и аз ще ви запозная с един продукт от Razer, който съм очаквал супер много време. Като за начало, че с 8 марта на всички жени, пожелавам ви много здраве, щастие, късмет и разни такива. И да започнем с клавиатурата Razer Anansi. Този клипче мога да ви кажа, че е напълно аматьорско и ако искате професионално, влезте в този линк, който ще излезе след малко при вас. Ето това е. Кутиите на Razer винаги са ме кефили, дами и господа. For gamers by gamers. Нямам никакъв опит в това немци на кутии, извинете. Това е клавиатурата. Но за сега се придържаме към разните други неща. После ще преминем към нея. Упс. Това е, ако не се съмнявам, да, сертификата за автентичност. Вече имам два. Първият от Razer Orca. Това са напътвания как да си включите клавиатурата. Това е описанието за макроси, за софтуера най-вече и още разни глупости. Това са лепенките на Razer. Две. Супер са яки. И това е. Сега преминаваме към най-съществената част от този анбоксинг, този аматьорски анбоксинг. Ето е кой е той. Да махнем тези простоти. Празенец. Тики. И това е. Значи, първото нещо, което забелязваме е допълнителните бутона отляво и още 7 бутона под спейса, които би трябвало да се натискат с палеца. Доста са удобни, меки. Свиква се с тях, надявам се. Кабелът е от текстилна оплетка. Естествено супер як, както всичките други. Дами и господа, това е моето аматьорско малък анбоксинг на клавиатурата на професионален
да гледате и съответно да получите страхотно ревю. Препоръчвам да влезете в блога на Марто Тонев Стрейнджера. Сега за втори път би трябвало пак да ви се появи сайта. Благодаря ви, че уделихте внимание. И честит 8 март пак на всички жени. Това е от мен. Довиждане.